кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На 28 юни в град Сандански от полицейски служители на районно управление Сандански е проведена акция по линия на противодействие на производството, съхранението и разпространението на наркотични вещества, при която са задържани 4 мъже. При извършена проверка на 3 от тях, 2 на 42 и 44 години от село Плоски и 1 на 46 години от град Сандански, у последният е намерено около 0,21 грама кафяво прахообразно вещество, реагирало положително на хероин. В хода на работата по случая е установен и задържан 53-годишен мъж от град Сандански, от когото е закупено наркотичното вещество. В жилището му в града е открита около 8,30 грама тревиста маса, която след направен полеви тест е реагирала положително на канабис. По случая е образувано досъдебно производство и работата продължава. На същата дата в районно управление Сандански е получен и друг сигнал за това, че около 23 часа и 50 минути е отнет лек автомобил Opel Astra, паркиран в район на улица Пирин в град Сандански, отключен и с поставен ключ на таблото. От работещите по случая полицейски служители са предприети незабавни действия, в хода на които автомобилът е намерен, а 25-годишен мъж от града, който е бил съпричастен към извършеното деяние, е задържан. За случая е уведомена компетентна прокуратура. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.